Пчеларството е социална дейност. Имайте предвид, че то няма спиране. Вие пчелите не могат да ги вържете, те летат навсякъде. Не само културите опращам, и цялата природа. Ако заселите район, който е бил обезлюден от пчели, ще видите, че в разстояние на няколко години там всичко се възвръща. Билки, които са изчезнали, ще се върнат. Природата се възстановява и процъфтява. Пчеларството е благодат. Това е нещо, което хората са казали. Там, където живеят пчели, там спокойно могат да се заселят хора. Там условията за живота са добри. Сложно е да се каже, че прилича, но ако хората приличахме на тях по-скоро, всичко ще да върви нормално в света. Но това е, че ние прекалено коренно се отличаваме от тях, защото си мислиме, че може да контролираме всичко около нас, включително и тях, което е нашата най-голяма грешка. Оттам идва цялото объркване на всичко, защото човек се налага цял живот върху нещата, които зависят от него и около него. Затова замърсяваме природата си по най-гадния начин, който може. Никой не го интересува за детето му, за неговото дете, какво ще се случи след време с тази природа. Всички знаеме, навсякъде вече се говори, че ако изчезнат пчелите, природата няма да има развитие, до 4 години максимум ще изчезнат и хората. А защо никой не прави нещо по въпроса? Мен това ми е най-интересно. Защо просто не изкарат пчеларството на такова ниво, на каквото наистина трябва да бъде? Важно. Защото то наистина е много важно за нашето оцеляване. Цялата работа на пчелара е да прави пчели. Защото няма да видите пчелар по полето с кофа да събира нектар или мед. Това правят пчелите. Пчелара работата му е да не пречи на пчелите, да им помага. Това е много важно. В България никой не обръща внимание на интелектуалния труд. Това е, може би, най-големия парадокс в света. Навсякъде той е най-ценен, в България въобще не е ценен. Пчеларите просто нямат знания. Какво всъщност представляват самите пчели? Това е един общ организъм, който ако има проблем някъде, да речеме, в пчелите, в търтиите, в майката, те го сменят, като го подменят с нов. И буквално това означава все едно, се равнява на безсмъртен организъм. Ако един човек имаше проблем някъде в тялото, може да смени орган, може да смени крайник, може да смени ръка, ние също щяхме да бъдем безсмъртни. Това всъщност представляват пчелите. Стига толкова. Да знае, че сме тук. Ето е мечтата на всички, меда. Тя опита с мед. Ако отворите един кошер, единственото, с което се запасяват пчелите, е меда. Това е защото не винаги го има и не винаги могат да го направят. А хората точно това взимат. Взимат най-скъпото нещо на пчелите. Ами те носят и други работи. Едно силно семейство може да несе много продукти, много прашец, много прополис, много воск. Това е клея. Това е клей. Това платно се връзва зад на кръсти и лекува. Ето мах се разпечат горния слой восък, за да може да излезе меда. Това всъщност е самото разпечатване на рамките. Може да се случи или чрез такава вилица, има ножове електрически, има доста уреди за махането на горния слой, за да може после като се пусне в центрифугата да излезне меда. Това е преработен вече цветен прашец. Този, който виждате, където го носят на крачетата, е вкаран по този начин в киликите и е преминал през млечно-кисела ферментация от пчелите. Чати пицата. Слага в центрифугата. Ето, течно злато. След което се пуска, меда почва да се стича по стените и слага се вътре меда с още по-фин филтър, през който да мине, за да бъде минимален буклук вече, ако останало още. И вече се вади отдолу и се разфасова в буркани и готов за консумация от хората. Природата, която ни заобикаля, е в тези бурканчета мед, които събират пчелите, прашеца, който използваме, прополиса, всички тези неща човек може да ги ползва, за да живее нормално, да живее добре и в същото време да е здрав.
Значи в цял свят пчелите са намалели с 50%. Има райони, които са много засегнати. Значи има райони като Англия, които липсват 80% от пчелите. При един разговор в Италия преди 2 години, където сеяха ГМО, което е забранено вече в доста от европейските страни, казаха, че където засеят ГМО растения, 50% от пчелите и повече изчезват. Това е така, защото ГМО растението просто не отделя нектар. То е създадено генно модифицирано и нали си представяте една нива, примерно с слънчоглед или с някаква друга култура, която обаче не отделя нектар за пчелите. Те все едно са в пустиня. Те просто умират, а няма какво да ядат. Знаете всички за този синдром на празния кошер. Това е една комплексна поредица от хиляди неща, като пестициди, хербициди, ГМО растения. Всичките тия неща, които накрая се натрупват на пчелите, губят имунна система. Причините не са една, а са много, но водят наистина до измиране на пчелните семейства. Специално за България, преди 2 години имаше едно проучване, пак няма да споменавам фирмата, но 52% от пчелите са ни загинали, от загиналите пчели, загинането им се дължи на отравяния. Около 30% са от пчеларски грешки. Има едни 10% от болести по пчелите и останалите са неизвестни причини. Те буквално в момента са на ръба на това да изчезнат наистина. Просто загубите, които настъпват, са прекалено големи. Наистина ще дойде момент, в който няма дори да съберат страшно много хора и да се вложи в пчеларство, няма да има кой да ги създаде пак. Защото няма да имат тия знания, които се трупат 10 години, да речем. Те няма да ги научат от днеска за утре нещата. Трябва като цяло човечеството да се научи, че хората да се научим, че сме зависими от тази планета, а не обратното. Това е най-трудното да го научи един човек, според мен. Защото пари не може да ядем. За жалост. Защото повечето се стремат към точно това нещо. Говориме за земеделците в момента. Не може есента пръскат с хербицид. Избиват всичко, което расте. След това пръскат с фунгициди. След това с пестициди. Просто е някакъв 4-5 химикала кръстосат. И ми казват, ами ти си затвориш пчелите. Хубаво, аз ще затворя пчелите. Ето е срещу нас детската градина. Нека затворят и децата вътре. Защото това се разпространява, то не е на едно място. Значи на полето нямаше един комар, нямаше едно живо същество. Таралежите да ти ядеха пчелите и те умряха. Толкова отровно това. Ами къде отива това нещо? То отива в хората. Нали тия продукти ние ги ядеме? Целта на тия хора е печалба. Нищо друго. А там, където има печалба, нищо не става. Те самите също усещат, че нещо не е вред, ама не знам как реагират. Значи те им казват, ето ви това растението е устойчиво на всичко, те го плащат скъпо. Сега пръскайте с това, с този химикал, който адски скъп. Айде сега и стоя, защото още е скъп. Айде и стоя, накрая печалбите сигурно им отиват да купуват купуването на химикали. От тази цялата история 5-6 огромни фирми и концерни стават богати, всичко останало се затрива. Вие не може заради едно растение да убиете цялата природа в един район. Всичко цъфтящо изчезва, защото го отравяте. Само и само да направите печалба от това растение. Знам, че са си купили комбайни за милиони и трябва да ги платят за 2 години и са готови на всичко, ама от другата страна са хората. Да си правят сметка, че техните печалби водят до отравянето на всичко около тях, включително и на хората и на децата им. Пчелите оцеля в условия, в които може нито едно друго живо същество да не оцелее. На минус 40 градуса са оцелявали. Не я плаши студ, не я плаши дъжд, не я плаши вятър. Единството, което я плаши е пестициди, телефони, неща, които идват от нас, буквално. Ние един вид водиме през цялото време една битка с природата. Най-страшното ще е, ако я спечелиме. Не е лесен бизнес, но наистина е много интересен, най-вече много благороден. И хората, които накрая оценяват твоя продукт,
наистина ти благодарят за това, че си го направил. Честно и искрено. В което е... Малко се разстроих. Което е трудно постижимо в България.